Твой ден продължава, уважаеми зрители. Както анонсирах и преди рекламите, госпожа Христина Христова е тук при мен в ролята си на бивш социален министър. Винаги така ви представяме, госпожо Христова, защото като експерт с професионален опит зад гърба си ви каним, когато особено се нищят социалните въпроси. В случая ще говорим за държавното обществено осигуряване, бюджетът, който се приема. Ще има дискусии, предполагам, със сигурност между първо и второ четене. Дали ще възникнат промени от БСП, това, което чувам, със сигурност ще заложа на социалния си пакет. Вероятно ще има корекции. Но да започнем от там, предложенията, които са ясни до момента в този бюджет, какво предвиждат? Да го обясним на хората. Добре дошли, извинявайте, че взех думата. Здравейте, така. Здравейте. Първо бих искала да кажа, аз проследих, може да се каже, в голямата си част дебатите, анализите. Да. Имаше възможност около цял месец, макар че се отложи дебата заради местните избори, но имаше много дебати, както вече и в комисиите, така и сред експертите в общественото пространство. И основно голяма част казват много разточително, много социални разходи. Трябва да ви кажа, че правенето на този бюджет, финансови министър и негови екип нямаха избор. Най-малко три неща трябваше да се изпълнят като социални разходи, които са заложени по закон. Или трябваше да седнат да променят законите, но това не става така. Например, кодекса за социално осигуряване, където огромната част от разходите отиват за пенсии. Имахме три увеличения миналата година на пенсиите. Някои съвсем откъснати и без всякаква връзка с осигурителните принципи на пенсионната система, която я деформира. Страшно много се увеличиха разходите за пенсии, защото актуализацията по швейцарското правило от 1 юли, която се прави всяка година, тя става върху увеличените вече стойности. Другото, минималната работна заплата. Тя също в по-предишния парламент, ако си спомните, в последния ден бяха внесени промени в един текст на кодекса на труда, нали, като се казваше да се хармонизира с една европейска директива, което не е точно така, защото взе само една... Ако мога експертно да се изразя референтна стойност, т.е. да бъде 50% от средната заплата за страната, което не е правилно, това е противоречие в директивата и тук и нашите експерти трябва и на европейско ниво да си кажат. Мнението тук също са едни огромни разходи. Мисля, че към 700 милиона е увеличението само за минималната заплата, която се увеличава от 780 на 933 лева. Разбира се, ще се увеличат и осигурителните вноски, които ще плати държавата, които ще внесе на Националния осигурителен институт за различните осигурителни рискове. И третото, което също по закон направи се една голяма реформа в системата за социално подпомагане от 1 юни тази година. Това отдавна се иска от нас в интерес на истината от Европейския съюз. Даже е заложено в плана за възстановяване и устойчивост. И на друга основа вече се прави социалното подпомагане, включително помощите за отопление, включително помощите за хора с увреждания. Добре. Ако трябва да обобщим след малко, между другото ще отидем тук на дъската, за да покажем на зрителите визуално, да разпишем с какви увеличения в момента ще се ползва от това държавно обществено осигуряване, като бюджет имам предвид. Но ако трябва простичко да кажем на хората, на възрастните хора, например, ще получават ли по-високи пенсии? Обезщетението за гледане на дете през втората година от майчинството да стане 933 лева тук. Това е една от темите, които сме позиционирали за този разговор. Изобщо социалният пакет ще стане ли по-благоприятен за хората? Всъщност всичко ще има увеличение. Пенсиите ще се увеличат по формулата на швейцарското правило. Значи там ще се вземе предвид 50% от ръста на средния осигурителен доход и то ще се осигури в увеличението. И половината от инфлацията също ще се покрие с това увеличение. Тези две величини се събират и така се получава увеличението от 12% за пенсиите. За майчинството
си остана дебата. И тук бих искала после няколко думи да кажа за това. Има ли политики в бюджета? По тая тема също много. Конкретно за майчинството или? За майчинството през втората година. През втората година. Ние, нали, знаете, отдавна имаме дискусия, много е дълго майчинството в България. Да, сравняваме го с други европейски държави, да, където да. Даже е в рамките на месеци. Въпросът е, че там вероятно много по-лесно едно младо семейство да си намери алтернатива да се гледа детенцето в някакъв... На 10 месеца, да речем, или на една отрязък, година. Докато те са на работа. Но, но той е принципен въпрос. След като я имаме тази втора година, първо тя не е задължителна. Майката има право на избор. Мисля, че това е велико, че има право на избор. И това обезщетение замества дохода от труд. Тя не работи, стои вкъщи и си гледа детето. Най-ниската цена на труда в България е минималната работна заплата. Нека поне да е минималната, но очевидно се, се спира, фиксира се отново върху... Дайте да припомним, колко в крайна сметка към днешна дата е минималната работна... Да, ще напишем. Мястото направо. Уважавам това, че винаги сте в готовност да ни... така нагледно да ни покажете за какво става въпрос. Аз съм привърженик на това нещо да се разпише, за да остане в съзнанието на човек и да е много по-ясно, разбира се. Да. Особено когато говорим за числа. Че започнахме за майките. Значи сега те получават 780 лева обезщетение за втората година от майчинството. Добре. Тук си гледат. Сега ще получават пак 780. Тук промяна няма. Тук промяна няма. Да. И, искате ли леко само да се обръщате така към камерата? И дебата беше за това да бъде поне равно на 933, което е минималната работна заплата, ще бъде от 1 януари, но няма да. За сега, ако нещо не се случи между първо и второ четене, за сега... Допускам, че това ще е една от ябълките на раздора. Това ще бъде един от големите дебати. Пенсиите, миналата година за пенсии имахме около 19 милиарда, нека така, точно така, да го кажем, не с подробностите. А пък сега е почти 22 милиарда. И тук виждаме допълнителните средства, които са за самото увеличение на пенсиите по швейцарското правило. Нали се проведе един дебат, че да се намери начин още малко за разходната част и тя се взе около 2 милиарда и половина от инвестиционните разходи. Сега това е... Има и плюсове, има и минуси, и то големи минуси, но тия 2 милиарда и 100 милиона, които се взеха, дойдоха тук. Добре. Най-вече за увеличение на пенсиите. Също трябва да се има предвид, че много големи средства отиват за увеличението на минималната работна заплата. Аз бих изразила една надежда, че като минат бюджетните дебати, явно няма време за такива неща в момента, но по-нататък да се преразгледа отново този въпрос. Да какво се види имате предвид? По този да начин, се повиши минималната работна заплата? Не, или? По друг начин да се определя. Не така с строг тази текст, директива. Видите ли, минималната работна заплата и то като тя е основна, да бъде равна на 50% от средната работна заплата. А сега това по европейската директива въпрос, нали е това правило или не? Да, твърди се, че е по-европейска, сега... но само едно нещо се взема от нея. Основното се е елиминирано, а то е да бъде на основата на тристранно сътрудничество, на социален диалог. Да, защо елиминират ви спирам на директивата? Можем ли ние обаче да пренебрегнем директивата? И ако там наистина пише да е 50% от средната заплата... Да, но това е само една от референтните стойности. Защото те са задължителни тези документи, директивите, нали да, така? Да, но тя е референтна стойност. Казано е по какви начини и какво да се прави. Тоест не е изчислено както трябва. И евентуално да се стигне до такава стойност. Така че тя сега стана минималната 900. Ще стане от първи това е минимална януари, заплата. Минимална работна заплата. Да, мръза. Това е минималната работна заплата. От нея, разбира се, ще се повишат и малко осигурителните вноски в Националния осигурителен институт, където наистина вече е голямо напрежението. И трябва да кажем, че в държавното обществено осигуряване този разход за пенсии само около 50% се осигурява от осигурителните вноски. Всичко друго е от данъчните постъпления. Осигурителният прак обаче се вдига. Да.
И тук той за какво ще спомогне? Се провежда и в момента дебат. Видите ли, увеличаването с 370 лева на осигурителния прак от 3400 сега беше, до сега и в момента е 3400 така. Е максималния осигурителен прак. Така. То трябва да стане 3750 лева. Разбира се, това ще направи две неща най-малко. Ще увеличи осигурителната тежест на работодателите, тяхната част от вноската, която е 60%. Но и на служителя. Но ще намали разполагаемия доход да. На служителя, който има. И това са обикновено хора с по-високи доходи. Те не са много над тази сума в България, които получават такива високи доходи. Разбира се, ще увеличи и възможността им ще подобри възможността им за по-добра пенсия, но едва ли хората с толкова високи доходи толкова биха искали да имат такава висока социална обезпеченост за бъдеще. Да се върнем на масата за финални думи, госпожо Христова, ви предлагам. Благодаря много за това, което успяхме да разпишем на нашата дъска. Надявам се за нашите зрители да е било интересно и най-вече да им се изяснила картината. Ако трябва да заключим позитивното и онова, което да не го наричам негативно, а може би нещо, което неща, акценти, които ви липсват в бюджета за до година. Това, което се говори, и аз бих също казала така, липсват някакви специални политики, които да се проведат през бюджета, който е най-важният политически инструмент специални за правене на политики. Специални политики за кого? За хората. Ето всичко това, което казваме, е просто изпълнение на съществуващи политики, както ви показах. Минималната работна заплата не може да не се приложи, защото е законов текст в Кодекса на труда. Пенсиите не може да не са с тая стойност, защото е законов текст в Кодекса за социално осигуряване. Нарасналите разходи за социално подпомагане не може да не се осигурят, защото е по закона, по промените в закона за социално подпомагане, което е европейско изискване. И аз си мисля, че малки са възможности някакви нови политики, особено ако касаят нови разходи. Очевидно, че има напрежение. Виждаме какво става четвърти месец. Германската икономика се движи на ръба на рецесията. Чух, че и други европейски страни имат вече проблеми с икономическото развитие. Очевидно, че и някои отрасли не можаха да се възстановят добре след пандемията, периода на пандемията, и ще има напрежение навярно с приходната част. Така че аз си мисля, може би това е възможният бюджет. Само в последна минутка влязохме в новините, но ми се иска да го изкоментираме с вас. Доходите изпреварват годишната инфлация. В бюджет 24 е заложено ново повишение с 11% в пъти над очакваната инфлация. Това са думи на премиера Денков от вчера. И още нещо, което така направи огромно впечатление от неговото изказване. Инфлацията е най-ниска от две години насам. Доходите я изпреварват. Това е пак в контекста на цитата, който дадох преди секунди. Добре, доходите поне да покриват нарастването инфлацията. На доходите наистина е адекватно факт е, че и пенсиите ще си покрият инфлацията. Да не говорим за минималната работна заплата, където големи противоречия ние си имаме от регионално естество, от гледна точка структурата на квалификацията на хората. Примерно един човек без образование и квалификация, който изпълнява труд, който не е отговорен, изведнъж ще му се увеличи заплатата с 153 лева. Той с какво ще допринесе за продукт? Това е дискусия за несправедливостта, неравнопоставеността. И така нататък. Но аз мисля, че това е възможният бюджет на този етап. Благодаря ви. Важно ли е за вас да се приема до края на годината и да влезем в новата година с бюджет, а не както се случи 23-та? Да, ние тук много обсъждахме. Какъвто и да е. Юли месец се прие, ако тази година. Си. Това попречи на много неща в държавата. С две актуализации преди това. Да, това попречи много. Аз вярвам, че ще се направят добри дебати. Може би ще има някои промени, които да са за добро на хората, се надявам, но и за бизнеса, и за икономиката. И дано да наделее разума и да имаме бюджет на време. Благодаря ви, госпожо Христова, за този разговор. Новините сега, уважаеми зрители, с леко закъснение. 10:06.